Е, ама то няма как да се види, че е Казанджакис. Няма, да. От другата страна. Я се обърни. Вие сега ще решите, че това беше всичко и това беше саундтрака. Но това въобще не е така. Сега всичко започва. Нека да ви разкажа повече. Седя си аз един ден и си цъкам. И изведнъж бум, нотификация в YouTube. Коментар от някой. И коментара беше от един пич, който се казва Роби Николов. Беше да ми писал коментар на едно видео, че много се кефи на нещата. Но ми стана интересно кой е. И всъщност ми стори супер познат този пич. Бях убеден, че го познавам от някъде, но не мога да сета откъде. Почнах да следя Роби и нещата, които прави. Видях, че е много интересно съдържание качва. И един ден той качи как прави бит и почти цяла песен от звуци на това как друг човек се приготвя таратор. Учи се ето това нещо. И ме стана брутално, ми се стори брутално яко това нещо. И веднага го свързах с една идея, която имам от много време. И всички, ако някой от вас следи Дан Мейс, сигурно е гледал неговото видео The Real Broadway Musical и нещата, които прави той и как превръща звуците от околната среда и разказва в клипове и разказва истории с тях. Винаги съм се искал да опитам да направя нещо такова. И сега съм на лов за звуци, опитвам се да запиша разни неща, ще му ги изпратя и той ще направи бита. И общо заето съм много хайпнат да става колаборация, дайте видим какво стане. Айде. Аз съм тръгнал да записвам разни звуци. Добре. И ще направим един бит от звуци от улицата. Еба си яко. Да. А ние трябва ли да викаме и да пишем? Трябва ли да... Ми може да... Правим някакви звуци от улицата. Абре, уре. А, какво става, брат? Какво става, брат? Без да искам записах камбаните на Невски. Окей, това е добре. Имам течаща вода. Имам... Имам, как се говоря, с една бабичка на битаки. Затрудних ли ме с това? Като свирка ли нещо? Примерно... Това какво е? Това е... Това е рок за пиене ли? Да! Манерка за... Да, така имам... Това е медицинско. Интересно е много. То е старо, това е много старо. Сега кой ще го... Кой ще го изработи това? Медно е. Функционално. И имам звън от една бронзова чаша. Ако снимам някоя птица, как излита, примерно? Да, това ще е окей, ама гледай да си много близо от птицата. Терин, покажа ти глави. След малко се виждам с Ивайло. Да. Ще пробвам да го надъхам да прави битбокс. Ама това, okay. Дали ще са, това дали не е читинг? Еми не, аз мога да му изрежа отделните звуци от устата и да сложи както аз искам. И другото е, ще търся уличен музикант. Да, това също. Да. Не, това ще е тихо, може би за камерата. Ти нали после си ги кътваш? Може... Това е Ивайло, който... Yes. Кажете здраве на Ивайло. Приятно ми е, аз съм Ивайло. Ивайло не запознава всъщност с Роби, който тук има мега ехото и акустиката, не знам как се чува. Ехо! И... И... Може да го запишем пак, но... Ивайло не запознава с Роби, нали ви казах, че го познава от някъде. И никак не е случайно реши да го вкараме него в клипа, защото е супер скромен и каза, че не може много битбокс да прави. Ама според мен разцепи. Според мен разцепи. Мерси, братле. Чао.
чао хора. Ама чакай, то няма какво да е чао, трябва да им кажеш да се разцепат. Хора, останете до края на клипа, за да видите каква песен ще направим, ще стане мега яко. Площад Орлов мост. Има връзка с метростанция Софийския университет Свети Климент Охридски. Медно е. Функционално. Кой ще го изработи това? Медно е. Това е много старо. Медно е. Какво става, хора? Хареса ли ви бита? А? Разцепихте ли се? Стана брутално, аз си мисля, че стана уникално яко. Не искам, да. В принцип съм много скромен, ама този път съм много доволен от себе си. Това е много, много трудно на един артист да се случи. Да. Днеска е деня, в който Роб, вчера ми прати бита Роби да го чуя, аз откачих. Днеска го извиках тук специално. Ако сте гледали предния ми епизод, знаете, що сме тук. Ако ви е интересно, отидете, вижте, ще разберете всичко. Това е Роби, пее, свири, продуцира. Абонирайте се за канала му за още такива свежи битове, защото си струва човек. Това беше всичко от нас. Заповядайте. Чао. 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 Ама къде да търсим звуците? Ами... подсъзнание. Да. Ще стана вайрал. Може би ще го кача като саундтрака на София в YouTube. Добре, след това да чухте, една-две седмици. Саундтрака на София. Да. А кой е YouTube? Не го познавам. Аз съм Христо Георгиев. А YouTube кой е? Той е той от Сметлия момче. А, добре. Да, добре. И от малки сме познаваме. Значи в него. Той ще го държи в ушето или къде ще бъде? А, подмишница. Добре. То така се носи. Да. Важно е да се къпе момчето. Да, да. Добре. Да. Всяка неделя. Аз сега ще ходя да го къпя, айде. Айде. Айде, мерси, пичо. Чао, чао.